Здравейте машини, аз съм Янчо Сад и днес ще направим нов предикшън. До момента не сме правили такива, понеже бяхме скип. Когато няма предикшън, разбира се, ние сме скип. Разбира се, предикшън е от групата CSGO Bet and Trade, можете да го видите и сами. Като всеки един от вас е добре дошъл, разбира се, за утре сме се харесали един матч. И това е между Penta и ENCE. Между тези два отбора, като ние, разбира се, ще бетнем на отборът на ENCE. Там е АО, ако не знаете за какво става въпрос. Матчът е за 19 часа в момента. Като, разбира се, ако искате, пък може да бетнете и на другия двубой между CLG и UP, само че този матч е риско според мен, може и най-вероятно може да се издънат CLG, така че по-скоро на него скип, ако ме питате лично мен. Това се, разбира се, мое мнение. Ако има някакви по-интересни двубои, ще направим още някой друг предикшън, но това е за в момента. Сигурният матч, който го казваме, на който ще бетнем сигурно се между Penta и отборът на ENCE. И разбира се, ако ще може да бетнете на CSGO Launch, като там е малко по-рисково от отборът на UP, но все пак вие се знаете, както съм ви казал много пъти, бетнете разумно и на своя глава. Разбира се, тази прогноза е от групата CSGO Bet and Trade, всеки от вас е добре дошъл, като там пък подаръците не спират. Ами, това от мен е групата CSGO Bet and Trade. Ще се видим съвсем скоро. Имайте предвид, че когато ние не дадем някакъв предикшън, просто скипваме за самия ден. Чао, чао!